Село Пиргово е скътено под високите брегове на Дунава. Плодородната земя тук векове наред е приютявала хората. Имало е тракийски селища, после и римски крепости. Сега къщите са плъзнали от долината по трите хълма наоколо. От край време пирговчани живеят с много труд и привързаност към всичко, което са посяли и са градили. Знойни лозя, ниви, градини и пчелини, здрави хубави къщи. Те са хора будни и любопитни, работни и способни, но нравът им е особен. Непълно отговаря на името на селото, защото Пиргос значи кула, крепост, твърдина. А пирговчани са последователни и много често твърди в запазването на своите ценности, които предават от поколение на поколение. Традициите се помнят, особено празниците, които били най-очаквани през зимата след свършената работа по лозя и ниви. За Коледа започвали да се стягат още от Игнаш ден, когато Божа майка се е замъчила да си роди млада Бога. Сутринта преди бъдни вечер, моми и булки се събирали да накичат елата, която в Пиргово носи царят на коледарите. Али, вълки, я елате да наредим, че скоро ще додат и комшейките да може да закичим елата. Добре, мале. Ето, маля, чемшира. Дай, вълка. Да забравиш дървото, чаталката там, дето и за елата. Няма. Ето и чаталка. Добре, маля, добре. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Дайте се кожучета, че тук е много топло. Седайте, настанявайте се, удобно. От моята баба зная, че елата се украсява и се накичва с чимшир. Ябълка нацка земи. Обо, мале. Земи чаталката. Булка Еленке и булка Радке. А ви помагайте. Отишла мома Ирина на Дунав платно да пере, на Дунав платно да пере, още да бели. Ой, моме ти малка, моме червена, росна ябълко. Ой, моме ти малка, моме червена, росна ябълка. Като си платно белеше, явни си думи думаше, явни си думи думаше, майка си люто кълнеше. Ой, моме ти малка, моме червена, росна ябълко. Ой, моме ти малка, моме червена, росна ябълко. Опустели ми дарове, кога не ще ги дарувам, кога не ще ги дарувам, за свекър и за свекърва. Ой, моме ти малка, моме червена, росна ябълко. Ой, моме ти малка, моме червена, росна ябълко. С кревайчета ще закичим елата, че да е на късмет. Дай, мале. А с тези червени ябълки да са всички здрави вкъщи. Хубава стана. Ще я хареса царя. Сега ще прикадим елата, че неприкадена ела на цар не се дава.
Дам дидо, иска мама, двама, трима селяни. Мене мама селянино не дава, мене мама селянино не дава. Дам дидо, мене мама селянино не дава. Дам дидо, мене мама селянино не дава. Найма дава на Ерменлия гидия, найма дава на Ерменлия гидия. Дам дидо, найма дава на Ерменлия гидия. Дам дидо, найма дава на Ерменлия гидия. Аз искам селянино да зама, аз искам селянино да зама. Дам дидо, аз искам селянино да зама. Дам дидо, аз искам селянино да зама. Добър ден, Булки! Добър ден, добре си дошъл. Я пък каква бавела сте направили? Хубава е, ма, да видим, можеш ли да играеш? Ама за играта се опитам, ама. Имаш ли грошове да платиш? Има, да си купим роскове? Има. Къде са? Ще платим. Дени, бяло дени, пущалита, той та майка. Пущалита, той та майка, на извори, на кладенци. На извори, на кладенци, с първо люби да се видиш. Нима пуща моята майка, на извори, на кладенци. На извори, на кладенци, с първо люби да се видя. Сам самичка жа избягам и на него жа пристана. И на него жа пристана, млада булчица жа стана. за бъдни вечери. Хайде да си вървим. Бъдни вечери трябва да правим. Хайде, да се отиваме. Да направим и кладенчето. Да наливам леко. Във всеки дом стопанките месели празнични креваи. Правилата за месене са много важни. Тестото се прави от чисто брашно, 3 пъти пресято и прясна мълчана вода. Обредният кревай за трапезата на бъдни вечер наподобява слънцето, който дава живот и сила на всяко земно създание. Отгоре се украсява с лоза и грозде, кошара с агънца, пиленца и житен клас. Коледарският кревай е вид-превид, а кревайчетата за коледарите са като кошарки. Още по-светло стопанинът трябвало да иде в гората, за да отсече дърво за бъдника. Тази вечер ще седим върху сламата, защото Исус Христос се е родил в ясла. А сега да поставим
Леко, баба, леко. Я, баба, дай ми сала. Така. Пусти ли тук, къде ще сложим другите ясти? Ще подредим всичко, каквото имаме в тази къща. Земина, баба. Ай, не го служи. Че да не забравим чесъна и меда. Ага, ето, чесъна, меда. Аде. Чего са изпекли? Добър вечер! Славите ли млада Бога? Славим. Добре си дошъл. Влизам вкъщи с бъдника и Господ влиза с мене. Амин. Дай Боже. Дай Боже. Хайде сега да ми росаме бъдника. А сега да направим дупчицата. Слагам тъмян, восък и поливам с масълце. Сега да сложа и клинчето. Бъдника е вече миросан. Идете с булката навън, да оплащи дървото. И да не забравиш да прикадиш насякъде. Отивам, маля, отивам. Бука, я сега да оплашим